Ne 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 DJ ne ne Radio Khashoggi ne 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 DJ Zappo. Hey Mr. DJ Aerosmith. Si дяволска жена със супер ангелска душа, искаш ли ме или не, ще падна аз на колене. Какво си мислиш, я кажи, този другия го зарежи, той оплита те влажи, мен си имаш, не виждаш ти. Как го искаш, как да го направя? Без тебе сам аз няма да се справя. Моля те, не ме оставяй, мила, ти ми даваш супер сила. By DJ Zappo. Radio Khashoggi, музика за душата. Ден и нощ с мен бъди, въпреки че нямам аз пари, ще те любя до зори, сме бъди завинаги. Не го слушай, няма да те дам, обичам те, не искам да съм сам. Любовта е там за двама и за трети в него място няма. Си дяволска жена със супер ангелска душа, искаш ли ме или не, ще падна аз на колене. Си дяволска жена със супер ангелска душа, искаш ли ме или не, ще падна аз на колене. Hey Mr. DJ Aerosmith. Тръгвай с него ти сега, няма да ти преча, знай това. Ще останеш пак сама, няма връщане назад. Точно няма да ти е, скачай беби в моите ръце. Ела красавице с мен бъди и сама се убеди. By DJ Zappo. Какво си мислиш, я кажи, стоя другия се поспри. Мен си имаш, не виждаш ли, я се спри, не ме лъжи. Истината му кажи, мен обичаш ти, нали? Повече не го мисли, ела сега ме целуни. By DJ Си Zappo. дяволска жена със супер ангелска душа, искаш ли ме или не, ще падна аз на колене. Си дяволска жена със супер ангелска душа, искаш ли ме или не, ще падна аз на колене. DJ Zappo.